Здравейте всички! Радвам се, че сте отново на каналът ми. В днешното видео бих искала да изпробваме заедно с вас един метод на корейките за възстановяване на косата в домашни условия. Ако това ще ви бъде интересно, останете с мен и продължавайте да гледате. Най-вероятно всички сте чували за перфектният вид на корейските коси, но за да поддържат косите си в перфектно състояние, корейките доста често ги третират с какво ли не. Изправят ги с преса, постоянно се бойдисват, правят си перманентно изправяне, къдрене. И дори техните изключително силни коси понякога се нуждаят от по-специални грижи и подхранване. Те естествено правят такова подхранване в фризьорските салони, където също това се извършва професионално. Но такава процедура тук в Корея струва между 170 и 220 долара, което не е ниска цена. Но аз напоследък попаднах на няколко видеа на корейки, които са посъветвани от техните фризьори да правят тази процедура в домашни условия и така да възстановят косата си. Затова ми се стори интересно и реших да споделя този метод с вас. Така че ще видим в това видео дали това дава резултат. И така, за процедурата ще ни трябват няколко неща. Това е маска за коса, домакинско фолио и преса за изправяне на косата. Аз съм си донесла една хавлия, която ще си сложа върху тениската. Може да си облечете блузка или тениска, която не ви е жал, защото може да се изцапа от маската. Аз ще си сложа една хавлия. Първото нещо, което ще направим, е да сложим фолио върху пресата. Измерваме горещата част на пресата и късаме фолиото горе-долу на такава ширина. Аз предпочитам лъскавата част да е към косата ми, затова ще умотая фолиото с лъскавата част навън. По този начин. Правим същото и от другата страна. Горе-долу. Горе-долу такава дължина. Между другото, още не съм включила пресата. Не го правете това на гореща преса. Първо намотайте фолиото, преди да загреете пресата. Ето, по този начин. Аз използвам просто обикновена маска за коса днес. Това е Sun Silk. Изобщо не е скъпа. Леко съм си намокрила косата. И ще нанеса маската само на изхабените връхчета. Тъй като ако я нанеса по-нагоре, тя ще омазни скалпа ми и ще утежни самата коса. Затова нанасяме маската само в долната част на косата. Когато избера функцията Damage, се появяват 160 градуса. Мисля, че това са най-низките градуси. А 150 е най-низко. Не, ще го оставим на 160 градуса. Пресата трябва да е на ниски градуси, да не е прекалено гореща. И тя вече е загряла. Това, което правим сега е... С пресата правим ето така. Тап, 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 тап. Това е единственото, което трябва да направим. За по-сигурно ще го направя няколко пъти, но, както виждате, не задържам пресата прекалено дълго време. Ако имате по-гъста коса, може половината коса да я хванете горе
хващаме половината коса. И първо ще работим с тази половина долу. Нанасяме маска. След което започвам да работя с пресата. 160 градуса. Хващаме малък китчур. Тап, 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 тап. Целта е да запечатаме маската в косата. Не знам дали сте виждали, когато правят подхранване на косата в фризьорските салони, могат да ви сложат, след като нанесат самият продукт, маска за коса или там някакъв друг продукт, който подхранва, може би ампула. Те слагат една шапчица, която всъщност нагрява косата, затопля главата и косата. И по този начин продуктът се освоява по-добре от косама и може би косамът се запечатва някакси. Същото нещо сега целим да направим и ние. Процедурата е доста лесна и дано има ефект. Тъй като работя с много ниски градуси, затова повтарям по няколко пъти. Пуснах си косата и продължавам с горният пласт. Тук в Корея не слагат такива шапчици, а имат специални дни огромни машини, от които съм виждала понякога да излиза пара, която може би хидратира косата и също така с релтани, които загряват. Много, много интересно. Честно казано, тук не съм си правила процедури, тъй като ми се струват доста скъпи. Единствено съм си изправила трайно косата и съм оставала доста доволна. Забравяйте, че маската не се нанася върху цялата коса, а само в долните краища. Също така пресата не се плъзга по косата, а с такива потупващи някакси движения е най-добре, защото може да се накъса. Вижте как отварям и затварям пресата, а не я плъзгам по цялата коса, както при
обикновеното изправене. А просто отварям и затварям. Сега ще мина с пресата още веднъж, последен път, върху цялата коса, като хващам по-големи кичури, а не тънки, както до сега. Кичур. Този метод би трябвало да възстанови цъфтяща коса и също така да направи косата по-жива и жизнена, да изглежда по-жива и жизнена. Сега ще видим дали има такъв ефект. Окей, измих си косата, сега ще се сушим. Аз, понеже ще излизам, си измих косата и с шампуан, но ако вие в този ден, в който решите да изпробвате този метод за подхранване на коса, си стоите вкъщи, може да измиете косата си само с вода, да я изсушите и да измиете косата си с шампуан на следващия ден. Може би така ще има по-голям ефект от самата процедура. Но аз днес използвах шампуан, тъй като не искам косата ми да изглежда по-мазна от маската. Сега ще видим след изсушаването какъв ефект сме постигнали. Когато е напълно суха вече, според мен определено се вижда някаква разлика. Все още имам бухнали участъци, ето в тази част, но косата ми, както казах, по принцип е някаква така обухнала, но краищата, вау! По мое наблюдение, определено косата ми е по-мека на допир и някакси по-съживена. Нарочно не използвах никаква есенция, по принцип слагам кристали, както ние ги наричаме, или есенция за коса, но този път не нанесох нищо, просто си измих косата и я изсуших, за да видим максимално ефекта от процедурата. И ето вижте. Какво ще кажете? Аз мисля, че одобрявам метода. Определено има някакъв живот в косата ми. Какво ще кажете вие? Ще радвам да ми напишете в коментарите какво мислите, дали ви се струва, че има някаква промяна. Аз определено виждам, че косата ми е по-бляскава и някакси вижте, по-съживена. Разбира се, от един път няма как да има супер голяма разлика, но да, все пак като си има предвид, че не съм ползвала нито преса, единствено сешоар за коса. Не съм изправила и предвид след изсушаването. Краищата определено изглеждат по-съживени. О, да, да, да. Вижте. Вау. Да, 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 харесва ми. Корейките съветват тази процедура да не се прави прекалено често. Достатъчно е веднъж в месеца. Мисля, че не е трудно и веднъж в месеца не е толкова често, така че може би аз бих продължила да я изпробвам и ще споделя с вас резултатите, които ще се получат за бъдеще. Това беше всичко от мен за днес. Надявам се видеото да ви е било интересно. Ще се радвам да се абонирате за каналът ми и ще се видим отново в следващото видео. Чао и до нови срещи!